Станко и Снежка. Имам удоволствието да дадат интервю днес за сайтовете Аз, жената и Спас БГ. Здравейте! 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 Снежко, вие сте програмист, нали така? Правим се! Правите се на програмист. А Снежка, вие сте дизайнер? Да, опитваме се. Кое е най-трудното в работата на дизайнера? Много труден въпрос. Да си направиш сутрин прическата, да избереш най-шаренките и пъстри дрежки и да отидеш на работа. А каква е границата между дизайна и кича? Много е малка. Трябва просто да усещаш кога прекаляваш с цветовете и с елементите. Снежко, вие какво мислите за това, за дизайна? Умряла работа. С него и без него пак нещо си работи. Ти ми каза, че съм много добър дизайнер. Не влияят ли вашите лични взаимоотношения на работата ви? Не мисля. Но разбира се. Мисля си само за довечера за кревата, как да не ми влияят. Просто. За бъдещето какво мислите, Снежка? Ще имате ли деца? Да, разбира се, искам да имам много деца. Цял футболен отбор, нали, Снежко? Прави си ги сама тогава. Добре, браузвате ли в интернет? Какво правите в интернет? Работим с интернет предимно, но доста често се случва и да разглеждаме, да браузваме, да гледаме какво са правили другите хора. Много е важно за дизайна. А Снежко какво мисли за това? Търся други снежки с по-малко сняг по тях. Ама аз ще слабна. Като грейне, нали? Да. Тогава аз ще се мъча да си запазя снега, а не теб да гледам. Добре, какво пиете, Снежко? Тоест, пиете ли? Пия. Много постоянно пие. Това е един много голям семейен проблем наш. Особено в хладилника пия, така се натрупва сняг по мене. За цигарите какво мислите? Ще ги отказвате ли вече? Пожълтява ми е стомахчето, тъй че трябва. Добре. Някакво пожелание да отправите към нашите читатели? Айде, Снежко, ти си по пожеланията. Радвайте се на зимата, докато я има, защото след това и нас може би няма да ни има. Добре. Това беше наживо от терасата на ABC Design. Интервюто за Жустин Томс в ролята на Снежко Пламен, в ролята на Снежка Бистра. Това не е много